centipede. Здравейте, приятели, аз съм Боксер и това е епизод първи от Fallen Craft. Току-що ми приеха и реших да почна да снимам още от първи епизод. Какво да ви кажа? Продължавам с Minecraft поредиците в синглплеер. Няма да я спирам, макар и мислех, защото това винаги така става. Супер гръмна. И затова ще си продължавам с двете поредици, ще играя тук и там. И така. Сървър е на 1.5. Мисля да сложа някакви текстчърпаци, обаче те не са напълно оправени. Без простотите и така. Така, отиваме се, развиваме се вече. По-сериозно. Тук виждам прасенца. Друго нещо да ви кажа, май някакво. Просто това е най-важното, което трябваше ви кажа, че съм приет. Опа, че нещо много бавно работа. И така. Важно, че ме приеха, да е. Стой, бе! За мен е почти добро утро. Защото преди малко станах. Какво не мога хитна това прасе? За вас е добър вечер, защото клипа ще се качи вечерта или по-скоро към... Ама да, вечерта е. Да кажем, към 7 вечерта ще се качи. Събрах си достатъчно пържоли. Оли го време, нещо съм много бавен. Ето. Да събера малко дърво. Защото няма всякъде има. Не ми се прави брадва, защото дървена брадва не обичам много да работя. И така. Ще играя и тук и в сингъл. Той май е пуснат от вчера сървър или от ония ден. Ама понеже чак сега видях и ме приеха. Така, ами аз се качвам тук на лодка и... Опа, аз се кача на лодка, докато има прасенца. Ще мога хитна още на прасе да убия поне. Няма мога. Охо, и вълна екстра. Екстра, просто 3 вълна сак ми падне. 2. Айде, легло вече 100% ще имам. Да. Идеално, супер. Този епизод така ще оцелям от началото. Двадесет и едно пържоли ми стига вече. И така. Още няма минимапи Optifine за 1.5. Днес също ще кача поредицата си в Need for Speed Pro Street. Pro Street ще се кача. С обаче дрифт този път. Не съм много добър, защото нямам много време да играя. Ма няма значение. Малко тъпо, защото така снимам от началото, ама... Аз първоначално ще живея на това островче, където ще съм отседна. Ще моля се мине. Добре, не разбирам вече от какво се чупи тази лодка. Вчера също, като тръгвах да играя в сървъра, не в този де, в моя, където го правих за няколко часа го бях направил, аз също си пазал World и ще го пращам на който го искаше. Опа. Защо не направим една яка работа?
Събера малко кобастон. Ще кача днеска 2 клипа на Minecraft. Сингъл и тука. Не сега не ще мога да качвам клипове, защото някак аз мога, защото ще качвам на сингъла, на тука и просто ще е много трудно. И на простите трябва да качвам и просто ще ми е малко трудничко, затова ще се опитвам всеки ден поне по клип или 2 да качвам. Обещах 45-ти епизод да е... Не изненада ми да ви благодаря за всички, които гледат моя профил. Но няма да е 45-ти, ми ще го направя 50-ти епизод, защото искам да кача няколко поредици. Ако го знаете, Ice Gaming се пише във VBOX. Събрах си доста. Първоначално мисля тук някъде да оцелявам. Гледам да изчупа тази кирка, защото ме дразни. Не обичам да имам дървени неща в мене. Първоначално тук ще живея. Не го планираха, ме сами хрумна, защото ако направих нещо... Супер, щупи се. Така. Ето го. Спокойниче да направя. Ето. Което трябва да направя е да си направя малко дърво да събера. Защото няма много. Така. Ще взема малко така пръчки и камъка. Това малко ме дразни, честно казано, ама където ги разнасяме с така хоп. Улеснява ни по принцип дема. Тук някакво дърво. Аз ще тръгна директно, като имам торчове вече, като се развия малко повече. Аз храна не си взех, но нищо. Аз лех тук за малко да си събера дърво. Клиповете ще ги качвам и в групата ни, която ще има линк долу в описанието или в коментара, защото нещо в описанието не го виждам. В смисъл не че не го виждам, ами като гледам на някой друг клиповете, също той не му виждам неговото описание, те не виждат моето. Вчера разбрах, затова ми се оплакаха. Надявам се, че няма да... стават поражения със сървъра и така. В момента съм само аз, понеже той още няма много хора. Аз първоначално мога да гора с... да пека по-точно с... дърво. Пръчки дърво, няма значение. Малко саплинг. Няма аз първи да пранквам, това сега е очевидно. Опа, някой пише в скайпа, но няма значение. Няма значение. То може дърво, ама аз нарочно ги направих на пръчки. И това ще от първи епизод и ще се видим в епизод 2. Ако гледате моята поредица и виждам, че има повече интерес, ще ги правя клиповете по-дълги. И така. Благодаря ви, че гледате моя профил и клиповете ми. Довиждане!